Добро утро! Честит 3 март, честит национален празник и да бъдем живи и здрави и да пребъдем. Съжалявам, че не съм качвал отдавна клипове, а именно от вече 5-6 месец. Имам си причина за това. Не работеше камера, нямах софтуер, нямах видеокарта, много неща. Така или иначе, вече всичко е оправено и надявам се да почна да качвам по-често клипчета. Сега, днеска, 3 март, по традиция винаги откриваме сезоните. Но не можахме да си осигурим нашия верен Жоро Петров и неговия бус за Благоевград. Ама нищо, при първа възможност ще направим Благоевград. Днеска обаче отиваме към Пирдоп да видим пътеките на Ники Иванов. Това момче много кара и много скача, затова съм искрено изплашен от неговите пътеки. Дано да се справя с тях. Не съм карал отдавна, така че и това го има като проблем. Айде, тръгваме към Пирдоп. Там отляво би трябвало да са златишките май. А ние ще караме някъде едно там от дясната страна. Не така подозирам. Не съм ходил да карам все още там. Ще го видим. Пичове, какво правим? Готови ли сме? И малко по-рано сме, ама дай. Колко е? 9.38, да, бе. Еми на всички ни се кара явно. Какво ще караме сега? Шарката, не? Да, и има няколко аз имам първо чекирично, шахта е много остра. Какво ще рече остра? По-късно, по-стръмно. Горе-долу още километър и половина ни остава, грубо. Отиваме да пускаме шишарка, която би трябвало да е някаква флоу пътека. Имайки пред кой ги строи тук пътеките, това може да означава много неща. Така че ще видим. 5 човека групичка се събрахме. Си открием сезона като всяка друга година. Кълчицата беше доста мъжка. Да я покажа, че после на приказки никой не вярва. Единственото важно нещо, което трябва да запомня, да внимавам да не се нацела в някакви скокци, дропове. И в мен? В тебе няма как, ти си напред. Хайде. Да видим тази хубава пътека. Отключил съм шока. Не съм карал пътечки от толкова много време. Право резил. Давай! Поредната глупост с дропа. Така. Тук е много през средното. Това е малко крив завоя, ме.
видим новата камера как ще се справи. Аз обърках май от тук. Оп! Да! Остава и да имаме и запис от това каране, защото е първото записване с това GoPro. Що минах от тук? Това, което исках да кажа е, че това е първият запис на това GoPro. Дано образът да е окей. Ако има някакви проблеми, моля ви се, дръснете, за да мога да ги коригирам за в бъдеще. Феноменален ден над Пирдоп. 2 шишарки вече са в кошницата. Отиваме сега да видим дали ще правим трета, или ще опитаме все пак и едно чикирики. Но наистина много хубави пътеки. Малко по-стряскащи са първия път, когато човек ги кара. Но много работа е хвърлило това момче. Много добре ги е направило. Поддържа хубави пътеки. Супер. Айде. Да, внимай се с коците. Опа. Айде, чикирики. Не знам по-тежка ли се води, по-лека ли се води. Лов кембър тук. Песъчлива почва, голяма видимост напред. Оп. Тук може и да има някакво. Супер. Trail Connector. Тук е някакво такова място, където ако има повече хора по пътеката, явно трябва да се поглежда хубаво, защото може да се набиеш в някой, който е тръгнал да шие шишарка на кръстопътя. Наляво продължаваме.
Трябва да си повече скорост на тази пътека, а пък аз, като не я знам, надолу ли съм, нямам понятие, дали мога да си позволя повече скорост. Какво да правиш? Оп. Поуморих се, признавам си. Такъв ни е спорта в началото на сезона. Всички сме извън форма. Аз често казвам, за последно във форма съм бил в 9-ти клас. Това е друг въпрос. Надолу ли съм? Надявам се, че не ми се качва после бутики. Ей, тук май се събират всичките пътеки. Или излязохме отстрани, или не разбрах много. Трябва да внимавам. На края на пътеката сега малко по-концентрирано. Здрасти, конче! Какво ще кажеш за тая? Тя беше доста по-лека според мен. Излезе, че също чикирики е по-леката пътека. Пак отдолу, само веднъж ме. Да. Това беше всичко от пирдопските пътеки. 2 шишарки, 1 чикирики. На пинячите отиват за 4-та. Ние отиваме да удариме кръчма. Ние ще ги чакаме тук. Също ние ще ги изчакаме тук, няма да му огрее с кръчма. Хайде. До следващия път.